Ето, запалихме великденската пещ, което като се загрее за около 2 часа, ще изпечеме агънцето. Ето го. И великденски, георгиовско, да видим комина пуши ли горе. Я. Еха, гере. Красота. И всичко това ние го доставяме от Гърция. Да. Пещ. Ето. Барбекю. Ето го. И мивка. Едно хубаво сетче. Ето го как съм си го аранжирал аз. И след малко ще сложим и тавата с агънцето. Айде, чао за сега. Айде, още малко остана. Ти каза, че не е имало следи снега. Може вече да е било там и да не съм видял, не знам. Това е откачено. Но трябва да ги направя. Нямам избор. Ето ги. Добре. И след малко ще сложим тавичката. Добре. С агънцето. И всичко това е с нашите пещи. Секстолитус пещи. Дано да мине добре и при теб. Виж огънчето. Снимай вътре, гледай какво става. Скъпи, ще я вземеш ли? И като печеме агънцето, после още 3 дни Благодаря. си печеме в нея. Защото е със супер изолация. Най-добрата. Знам, че не Аз съм те тормози. номер 1. БГ. Няма проблем, ако не знаеш как да... Сега дойде сублимният момент, в който нашата пещ е напълно готова да сложиме агънцето. От всякъде съм скърпи, че е много горещо и топло. Разровам, е така. Крис, снимай вътре да видиш за какво става въпрос. Така. Пещите, които ние, или по-точно аз, внасям от Гърция. И ето тук е в тая голяма тавичка се намира половин агънце. Задно бутче, плешка и ребърца овкусени. Така. Слагате ми тук и бутаме навътре. Бутаме. Вътре са. И затваряме с капак. Плътно. Плътно ли, Крис? Явиш? Плътно. След точно 3 часа агънцето е мозък. Честити великденски празници и георгиовски също. Желая един уникален имен ден на всеки, който се казва Георги. Чао!